приятно да ти стисна ръката. Анди, здрасти, приятелю. Анди, стар боец. Много пъти ни е гостувал тук в ефира на Бързо, лесно, вкусно. Много рецепти сме си изготвили с него, на много състезания сме били. Много, да. Да, много. Вече станаха много. Когато казах в началото от младото поколение български готвачи, колега, вече не сме там. Малко нагоре. Малко сме минали. Но така или иначе, включвам и двама ни в поколението така след демократични апостоли, които успяха да преведат България през нелекия път да не бъде толкова консервативна. От друга страна, от друга страна, манията и залитането по нови техники, нови имена дори на рецептите и нови продукти в един момент леко взе да спира. И затова съм те поканил, като Анди е известен в съсловието, като човек, който умее да приготвя българска кухня, малко по-различна, в крайна сметка, дълбоко в себе си българска. Какво е менюто днес? Менюто днес момина плитка. Момина плитка. Да. Ще използвам свинско бонфиле за това. От него ще направя плитка, както се сплита плитка на мома. Плитка на мома. Ти плел ли си някога истинска момина плитка? В интерес на истината не. Не. Ето искам тук да ти покажа, че с всеобщи усилия, заедно с екипа на нашето предаване, си наплетахме една и такава плитка. Много е готина и ти отива. Отива ми, нали? Да, само дето тази ще е вкусна. Чакайте сега аз да опитам, аз може и така да направя. Така малко като пипилота. Крайна сметка, дали ще ми влезе шапката. Добре ли е така, уважаеми зрители? Става. Добре ли е? Добре, будалкам се, разбира се. Казвай сега как ще плетем плитка. Сега ще покажа. От свинско бонфиле. От свинско бонфиле ще изплетем една плитка. Ще използвам обаче за гарнитура картофи и лук. Картофи и лук? Картофи и лук, това са си продукти, които винаги са присъствали в нашата кухня. И от тях за да стане малко по-интересна и рецептата, ще кажа, че ще приготвя фритата. Фритата? Това ще е на български? На български омлет. Омлет. С картофи и с лук? С картофи и с лук, които ще ги гласираме така, че да станат с карамелен цвят. След това ще добавим яйцата. Как да нарежа лукчета? На ивици, като за каварма. За каварма как го обичате, така или на... Само от тази страна ми харесва. Добре. Трябва винаги да питате, защото след това бият през пръстите и много се карат. Е лошо като бият през пръстите. Лошо е като бият през пръстите. Картофчето как да го направя? Картофчето на рендето, на едрото ренде. Добре. Всъщност това е една така малка кражба от идеята за испанските омлети. Да. Виж какво сега съм си избрал. Да. От който е, който е с квадратна форма и ще ни даде много малко фира при изрязването след това на омлет. Вижте, ресторантьорите винаги имат идея за това, че не всичко се изяжда, а когато се сервира в една порция, трябва да изглежда красиво и понякога има обрезки, които пък дават по-висока цена на порцията и затова така се мисли много практично. Чак искам да гледаме какво правим в момента. Значи почистихме ципата. Почистихме ципата и го разреждаме по дължина на влакната на филето. То се вижда доста добре. Колко влакна ще ни трябва? На нас ще ни трябва 3 влакна. 3 влакна? В смисъл 3 фитила. 3 фитила. От цялото филе. Да, искам да кажа, че това е едно месо, което не е с умопомрачителна цена, каквото е на бонфилето на телешкото или говеждото. Свинското бонфиле е в порядъка на 12-13 лева. Много чисто месо, служи за диети. Аз лично много го обичам, защото е изключително нежно, крехко и много бедно на мазнини. А в крайна сметка е вкусно и сочно. Просто малко холестерол, все пак и свинско. Малко холестерол. Ние на нашата възраст вече почнахме да си говорим за холестерол, кой го обажда коляното, кой го боли лакета. Картофчето настръгване. Настъргвай. Добре, чакай къде е рендето. Виж него. Виж сега какво ще направя. За да не се разгуби плитката, ще ни трябва конец. Но за да не използвам конец, ще използвам част от... Фасцията. Част от... сега, да. Фасция. Фасция, добре, благодаря. Сега как се заплиташе? Ето. Кой как беше? Добре. Едно картофче ще ти стигне, нали? Едно картофче е абсолютно достатъчно. Да викнем някоя мома, ако трябва да ни помогне с заплитането, обаче Анди се справи. Така. Майсторе, аз съм готов с картофчетата. Какво да правя с тях? Тях ще ги запържим в тиганата. Директно трябва ли да ги изтискам или не?
Те, когато са пресни, няма смисъл. Само, че даже може би малко ще ни дойдат много. Малко ще ни дойдат много, винаги може и да станат по-малко. Добре. Аз осолявам. За пипрене, посоляване. Да. Така. Нека да има, да бъде вкусно. Нека да бъде вкусно. Ти загрява се едно тиганче, аз ще продължа с Веднага картофи. пускам насилно да се загрее. Те са леко подгряти. Нашата фритата. За сега никакво посоляване. След малко. Никакво попиперяване. Така, аз искам да обера тук тези хартийки и да ги сложа там, където е име мястото. Знаете правилата в нашата кухня. Между другото, в твоята кухня има ли контейнери за разделно събиране на опаковки? Има контейнери за разделно събиране. Учиме се. Макар и... Пълно е нормално. Сега, това директно го пържим в олио. Директно го пържим в олио и когато го карамелизираме, в смисъл не е задължително да имаш захар, за да правиш карамелен Така цвят. че пресичането на бълтъка е вид карамелизация. Да. Когато придобие хубав цвят, ще направим един тънък омлет. Взели сме 3 яйца, но ще ползваме 2, за да бъде тънък. Okay. Малко сметанка ще ни подадеш. Веднага давам. При омлетите винаги ли слагаш малко сметана? Или мляко. Или мляко? Мляко е по-сочно. по-истинската рецепта, по-класическата. Тук сметаната знаеш, че е с голяма маса, но става по-вкусно. Става по-вкусно. Не е грешка да се ползва нито мляко, нито сметана. Основата е с мляко. Аз предпочитам сметана, това количество от яйца смяташ, че ще покрие цялата така повърхност на сметана. Да, ще покрие и ще се получи точно тънък испански омлет. Няма да, но с абсолютно български продукти. И с свинско. И с свинско, ще пуснеш и свинското. Какво го правим? Малко мазнина и в нагорошения тиган. Да го потопали във брашно? О, да. Да спазим тази стара традиция, която е малко избягала от нашата кухня. Да, но... ето аз нарочно съм взел тук, да ти призная, взех един стар учебник. Едно ръководство, всички може би сме се учили от този ветеран. Много приятно. Да, това е ръководство, печатано е сигурно някъде 60-те години, уважаеми зрители. Преди много години тук дойде един човек и ми го подари. И вътре има такива рецепти, които, за съжаление, от нашите ресторанти абсолютно са отпаднали. И аз смятам от тук нататък да въведа един принцип, от време на време да ви готвя от този учебник. Ето сега, например, телешка глава в шкембе. Класика. Класика. Задушени агнешки кръчка. Още една. Задушен телешки джоан, айде, иде ми дойде. Значи, започвам с мозъка, нещо, което според мен го има в около 50 заведения прекусили в България. Да, ето има мозък с яйце, мозък в масло, черен дроб по-селски, двойно паниран мозък, далак сотиран с лук, чер дроб шпикован с чесън, шницел от чер дроб по-московски. Все рецепти, които по един и друг начин ни напомнят за позабравеното минало и аз смятам да го възрода. Чакай, че аз от приказки... Виж какво хубав цвят направих тук. Да, наистина. Много апетитно. Така, само надъпнем тази купичка. Така, да ти е готова. Между другото, когато овалвам в брашно, аз оставам продукта да поседи 10 на минутки и после още веднъж го... Нека да поседи, обаче го отупвай. Го отупвам. Бири ми подал олиото оттам. Така. По-добре ли са подготвени децата, ако може така да се каже, когато идват от тоховете? Всичко зависи от работното място, на което ще попаднат. Да, как ще ги обучим ние като готвачи? Ако попаднат някъде при хора, които... Важно е, разбира се, желанието от тяхна страна да го има. Когато имат желание, бързо се учат. Обръщаме веднага, както при стековете на сух тиган, или оставаме по-дълго? Направи по-дълго, да си има хубав цвят, да запечатим месото от всякъде и соковете да останат вътре в него, доколкото може в брашното. В момента се подготвя много интересна комбинация. Имаме един омлет с търгани картофи и лук и малко макдоносче вътре, белени печурки, което ще бъде във вид на... Това ще е рагу. Рагу, което означава... Класиката при нас, което ни е много добре познато, гъбено сосче,
Ако отворим рецептурника, който преди малко показа, там ще има един хубав печен сос с печено брашно, с гъбки. С малко брашенце вътре. Да, брашенце. Никак не е лош, но ние ще направим един по-здравословен вариант, който по-лесно да се смява и от нашия стомах. Гъбките ще ги обърнем на тиганчето. Добре, аз съм го загрял. Да. Сега само да видим какво се е случило с нашата плитка. Ей така, малко повече мазнинка. Каква мазнина искаш? Масло? Започни с олио и на финала ще добавим масло. Добре. Не трябва да слагаме много, защото гъбите ще оберат почти цялата мазнина. Така. Очакване на това, което ще сложиш. Ще започна с най-твърдия продукт лука. Малко лукче. Виж как той да ароматизира олиото. Пускаме гъбките. На тях им трябва зависимост, разбира се, от това какво ни е желанието, но доста малко като време. Много малко. Не е нужно. Още една опаковка. Много ти благодаря. Чакай да си извада още 2 мащерки има вътре. Мащерка ще слагаме ли вътре? Ей, сега точно това правя. Обирам върховете на мащерката и я слагаме в... Още една опаковка. Ако искаш, премести плитката в тавичката и да я поставим в фурната. Стария принцип, че първо запечатваме в тиган и после правим във фурната. Уважаеми зрители, на гости ми е моят приятел, колега, съотборник Андрей Стоилов, един от апостолите на новата българска кулинария. Човек, с който наистина се опитваме да преведем по-старите рецепти на един по-съвременен език. За 5-6 минутки тази плитка отива във фурната, а той буквално като суши, искам да покажем на зрителите. Ето е нашата фритата, която сега ще навива омлетчето. Така. И ще се получи едно феноменално руле. А вие си запишете списъка с нужните продукти, защото това е истинска майсторска кухня, представена ни от Андрей Стоилов. Момина плитка с лучена фритата. Нужните продукти за една порция: 250 грама свинско бонфиле, 200 грама картофи обелени, кромит лук, 300 грама пресни печурки, 3 яйца, 30 мл сметана, брашно, мащерка, магданоз, сол, олио, чери домати за сервирането. Начин на приготвяне: изчистете ципите на месото, нарежете го по дължината на влакната на 3 масура и ги сплетете на плитка. Осолете добре цялата плитка, потопете я в брашно и я запечатайте в тиган с нагорещено олио. Нарежете лука на полумесеци и настържете картофите на едро ренде. Загрейте олио, в което запържете картофите и лука до златисто кафяво. Разбийте яйцата и добавете сметана. Нарежете магданоз на дребно и го добавете към лука и картофите, заедно с яйцата и сметаната. Оставете да се запържи всичко добре и да стане на тънка омлетена палачинка. Обелете печурките и ги нарежете заедно с лук на дребно. В предварително загрято олио сложете лука с гъбите да се запържат, като им добавите няколко клончета мащерка. Изпечете запечатаната плитка във фурна на 200 градуса за около 7 минути, а полученият омлет завийте като палачинка и нарежете на колелца. В чиния сервирайте изпържените гъби с лук, чери доматчета, парчетата от омлетеното руло и опечената плитка. Ето ни отново, когато всичко е готово, и майстор-готвача Андрей Стоилов, моят днешен гостинин, с който си говорим за българското начало и за това как може да трансформираме в удобна за всички нас кухня, е тук, за да ни представи момина плитка с лучена фритата. Давай сега да видим как ще подредиш тази момина плитка в чинията. Дай ми гъбките. Ето гъбките. Пуснахме вътре и 2 чери доматчета, защото цветовете са много важни. Билките, които сме сложили, конките с мащерка, е хубаво да се отстранат, разбира се. Те ще влезат като декорация накрая. Влезат като декорация, но те са дали много приятен, истински, натурален аромат на гъбите. Като каза, ако си наберете гъби в гората, първата ви подправка, която трябва да грабнете, искате да си ги направите буквално минута след това, е малко пресна мащерка. Става много вкусно. Уха е. И това е. Всички чакаме да видим нашето почти суши във вид на фритата как е станало.
ето с тези килимчета,